10 юли 2016 година. Двама мъже влизат в входа на банка в Тайпе. Носят медицински маски и шапки тип рибарски. Единият пази входа, докато другият застава пред банкомат. Но не прави нищо. Не тегли пари с карта, нито се опитва да го взриви. Просто чака. И тогава се случва нещо любопитно. Банкоматът започва да плюе банкнота след банкнота. Всичко, което той трябва да направи, е да събира парите. Когато се приближава непознат, двамата незабавно прекратяват операцията и напускат. Непознатият ще открие парите просто лежащи там. Макар и да не изглежда така, той току-що е попаднал в сърцето на голям обир. Докато тези двама събирали парите си, още 20 души правили същото в други клонове. Това е само една част от по-голяма операция, двугодишна, добре планирана атака, която разтърсва световната финансова система до основи. Над 100 банки в повече от 30 държави са засегнати, а откраднатите средства възлизат на около 1 милиард долара. Това е един от най-големите банкови обири в историята, организиран от хакерската група CARBANAK, ръководена от мистериозен лидер. Но в тази една нощ в Тайпе, той и екипът му правят критична грешка, за която ще платят висока цена. Истинските събития около този хак са известни, но имената на атакуваните банки и замесените служители никога не са били оповестени. Затова създадохме персонажа Максим, за да разкажем тази история. 8 април, обикновен вторник. Максим работи в украинска банка. Уважаван служител е, но има един лош наус. Докато пие кафето си и мисли за рецепционистката, по която си пада, получава имейл от колега Сергей. Прикаченият документ се казва «Съответствие с закон 115 от 17 февруари 2014 година» звучи важно. Максим го отваря, чете го, затваря го и продължава с обикновения си работен ден. Няколко месеца по-късно, Максим е на среща. Шефът му е притеснен, банкомати започнали да плюят пари на пръв поглед на случайен принцип. Изглежда, че всеки, който се появи в точния момент, може просто да грабне парите. Банката може би е жертва на кибератака. Служителите трябва да бъдат предпазливи и да избягват подозрителни имейли. Банката на Максим наема Kaspersky, за да разследва проблема. Всички банкомати са празни. Очевидно нещо се е случило. Това е Йор Тюндер, част от екипа по случая. Той проверява твърдия диск на заразените банкомати за зловреден софтуер и не открива абсолютно нищо. Няма съмнителна дейност, няма следи, които да следва. Няколко месеца по-късно Тюндер получава обаждане посред нощ. 3 часа сутринта. Менеджер на сметки от голяма руска банка се обажда. Трябва веднага да се свържете с нашия специалист. Минути по-късно, един от колегите на Тюндер от Kaspersky пристига в банката. Специалистът е в паника. Някой е поел контрол над домен контролера на тяхната сървърна мрежа. А ако контролираш домейн контролера в Windows среда, всъщност контролираш всичко. И без никаква основателна причина, той изпраща данни към Китай. Специалистът от Kaspersky веднага започва да търси зловреден софтуер. Открива програма, която позволява дистанционно наблюдение и управление на компютър. Дали нападателят ги наблюдава в момента? Има идея, отваря Word документ и пише руската дума за «Здравей». Чакат няколко минути. Нищо. После изведнъж курсорът се премества и се появяват букви. Хакерът отговаря. Той пише на руски «Няма да ни хванете». Служителят на Kaspersky отговаря «Ще ви хванем». Хакерът пак пише «Не, няма». Доста странно. След време екипът на Kaspersky открива зловредния софтуер. Той е подобен на CARB Trojan. Един от конфигурационните файлове на вируса е наречен ANONAK, затова екипът решава да го нарече CARBANAK. Инцидентът в руската банка дава на Тюндер и колегите му важни насоки за случващото се. Всичко води обратно до онези хакнати банкомати в Украйна.
Сега вече могат да възстановят как точно действа хакерската група CARBANAK. Да се върнем назад във времето. Това отново е един от хакерите от CARBANAK. Датата е 8 април 2014 година. Той вече има достъп до имейла на Сергей, но иска да проникне в компютъра на Максим. Затова изпраща имейла с прикачения документ. Word файлът използва уязвимост в Microsoft Word, за да изтегли зловреден софтуер с отворена задна вратичка. Така хакерът получава дистанционен достъп до компютъра на Максим. Следваща стъпка – достъп до цялата мрежа. Хакерът инсталира специален софтуер на компютъра на Максим, който го забавя. Това го изнервя и той вика id специалист. Когато и човекът пристига, хакерът вече е инсталирал KUILOZZR, програма, която записва всичко, което се въвежда на клавиатурата. Докато техникът работи, той въвежда администраторската си парола «Бинго». Хакерът вече я има. Пробва я на домейн контролера и работи. Сега може да потърси компютъра, който управлява паричните преводи и банкоматите. Но не атакува веднага. Вместо това, месеци наред той мълчаливо наблюдава служителите, които управляват транзакциите. Когато напълно разбере процесите, започва да краде пари. CARBANAK разработва 3 различни метода за кражба. Трансфери от НАР. Транзакционни сметки към собствени акаунти. За да не будят подозрение, те предварително повишават баланса с откраднатата сума, така че крайната стойност остава същата. Банките проверяват сметки веднъж на 10 часа, така че трансферите минават незабелязано. Контрол над конкретни банкомати, които започват да изплюват банкноти в ръцете на подставени лица, наречени мулета. Те са наемани чрез мафията в Молдова, събират парите и ги изпращат на шефовете си, като задържат малка част за себе си. Най-сложният метод – хакерите създават банкови сметки на името на мулета и им издават дебитни карти. Всички имат малки суми, например 333. После хакерите актуализират базата данни на банката, като заменят тези суми с 1 милион. Изведнъж всички мулета имат по $1 000 000 и просто теглят пари с картите си. Като страничен ефект от промяната в базата данни, някои бедни клиенти на банката изведнъж стават милионери. Колкото по-добре разбира екипът на Kaspersky методите на CARBANAK, толкова по-ясно им става колко мащабна и прецизна е операцията. Kaspersky започва да си сътрудничи с Europol, големи европейски банки и различни национални агенции за борба с киберпрестъпленията. Успяват да свалят някои от сървърите на групата, но хакерите просто започват да използват нови инструменти и продължават да действат под радара. До началото на 2015 година, CARBANAK вече е обрал поне 100 финансови институции в почти 30 държави. Повечето жертви са в Русия, но също така и в САЩ, Китай и Европа. За 2 години те крадат около $1 милиард. Изглеждат непобедими, докато някой не направи грешка. Първата банка, която подава сигнал, съобщава, че са били изтеглени над $70 милиона тайвански долара по незаконен начин. Тегленията са извършени както в Тайпе, така и в Тайчун, от 34 банкомата в 20 клона на банката. Датата е юли 2016 година. CARBANAK атакува First Bank в Тайпе. Но тайванската полиция реагира светкавично, много бързо. Над 500 полицейски служители преглеждат записите от охранителните камери. Проследяваме всичко, от банкоматите до хотелите на заподозрените. В схемата участват 22 мулета, повечето от които са руснаци, а останалите – от Източна Европа. 19 от тях успяват да избягат от Тайван, но 3 остават, заедно с парите. Лицата им са навсякъде в медиите. За да избягат, трябва да се отърват от парите. Един от тях скрива 2 спортни чанти с пари в парк Думгу. После се укрива в област Йонг, но бива заловен и отвежда полицията до мястото, където е скрил парите. Но вместо 2, чантите вече са 1. Оказва се, че възрастен човек е намерил едната чанта и е занесъл вкъщи.
Вероятно си е помислил, че това е дар от съдбата. Полицията конфискува останалата чанта и започва издирване на другите мулета. Мъж на име Боби скрива останалите пари в 2 куфара, които поставя в шкафчета на Централна гара в Тайпе. Малко по-късно 2 други мъже от Източна Европа пристигат в Тайван и прибират куфарите. Отиват в хотел, за да закусят. Докато закусват, полицията ги изненадва. Полицайите ги отвеждат в хотелската им стая, където намират банкноти на стойност около 1,5 милиона долара. Тайванската полиция успява да възстанови 90% от откраднатите средства. 3 мулета получават по-малко над 4 години затвор. Те обаче са просто изпълнители на ниско ниво. Но в телефона на един от тях, полицията открива снимки на купища пари в различни валути и имейли от предполагаемия лидер на групата CARBANAK. UROPOL, ФБР, компании за киберсигурност и служби от различни страни започват безмилостно издирване на маестрото зад CARBANAK. Онова, което не знаят, е, че той се е скрил от другата страна на света и живее в лукс. 6 март 2018 година. Това е Денис. Той е украинец, но живее със съпругата и сина си в Аликанте, Испания. Затворен човек е, почти не напуска дома си. Обикновено прекарва дните си в програмиране на нов зловреден софтуер. Един от най-добрите в занаята. За да не привлича внимание, почти всичките си разходи прави в биткоини. По това време притежава 15 000 биткоина, еквивалент на 1,62 милиона долара през 2018 година. Днес биха стрували над 1 милиард долара. Но има неща, които не можеш да купиш с криптовалута, като коли или имоти. За това му трябва реална валута. А тя оставя следи. Това издава местоположението му. Полицията го проследява и разбира кой е. Лаптопът му е включен и отключен. Екипът по киберпрестъпления незабавно започва да събира доказателства. Арестуват се 2 BMW-та, бижута за половин милион долара и, разбира се, биткоините. Но по-голямата част от откраднатия милиард долара остава изчезнала и до днес. Вярва се, че Дениск е бил маестрото зад CARBANAK, но не е действал сам. Смята се, че в схемата са участвали между 10 и 30 души. Същият зловреден код се използва и от други групи, което затруднява експертите по киберсигурност да проследят кой е зад дадена атака. Много е трудно да арестуваш един и същи код. В края на 2018 година са арестувани още 3 украинци, свързани с CARBANAK. Карбон Сепайдър и Кобалт, експерти подозират, че тези руски киберпрестъпници са оставени да действат свободно от руското правителство с цел да сеят хаос в западния свят. Банката на Максим загуби милиони. А както вече знаем, това е можело лесно да бъде избегнато. CARBANAK използват уязвимост в Microsoft Word, която е била отстранена 3 години по-рано. Но Максим просто е бил прекалено разсеян, за да инсталира актуализациите на Windows. Затова поддържа и системите си актуални.